Здравейте, хора! Влезе в кадър. Ой, не мога. Ох. Давай продължавай, здравейте, хора. Там стигнем. Здравейте, хора, и добре дошли в днешното видео. Тук що обработвах travel vlog от приключението, на което сме тръгнали с сестра ми, която видяхте преди малко, и с зетчето. Но преди да го пусна него, реших, че е добра идея да ви пусна това видео, за да обясня малко повече за това какво се случва, защото знам предните три видеа, които качих, включително с изненадващото ми прибиране в България, реакциите, нали, на всички и така нататък. Нито в Инстаграм, нито тук съм ви дала малко по-подробно обяснение какво се случва, защо съм в България, как така се прибрах, за колко време и въобще какъв е плана и какво правим. Реално погледнато, така се случиха нещата, че през юни осъзнах, че всъщност ще бъде доста слабо лято на работата в офиса ми. И поради тази причина, така доста импулсивно, реших, че просто си купувам билет да се прибера в България. Включително дори не казах на Митко, просто влязах, видях билета, купих го и му го изпратих на имейла, докато той беше на работа, и му изпратих SMS. Мило, моля те, принтирай ми имейл, билета. И той беше малко в шок. И аз бях в шок. И аз не можах да повярвам. Вие сте видели реакцията ми. Аз просто в момента, в който резервирах билета, и тръгнаха едни сълзи. Едно чудо. Не знам, много емоционално ми стана. Реално погледнато, се прибрах началото на юли. На 12 юли кацнах в България. И ще си бъда тук до 4 октомври. След като вече минаха близо две седмици, вече минаха официално, откакто съм се прибрала. Първоначалния шок мина. Така малко се поукопитихме. Имаше доста неща и с Силистра 2030, и, нали, с семейството ми, които исках да свърша. Много често не съм снимала някакви кадри. Просто исках да се насладя на момента. Но тази седмица сме тръгнали на едно 7-дневно приключение с сестра ми и с зетчето. С моя Даш. Сме тръгнали из България и сме си набелязали толкова много неща, които искаме да посветим и да видим, че наистина, отделно, че аз съм си го поставила като цел за тези 3 месеца, докато съм тук, да посетя максимално много от 100 национални туристически обекта. Взела съм си книжката, която ще видите в видеята, които ще качвам, така или иначе, че не е в мен в момента. Но идеята ми е да посетя максимално много от тях обекти. Естествено, когато сме в градчета, където примерно има един или два обекта, които са в този списък, но има други, които също си заслужават да се посетят, също да ги посещаваме. Вчера стартира реално пътешествието ни. Вчера беше 25 юли. Стартирахме, като първите ни няколко спирки бяха Сопот, Карлово. В момента сме в един страхотен комплекс. Наистина, в едно от следващите видеа ще ви покажа въобще как изглежда комплекса. Казва се комплекс Гледката, в село Скобелево е. Невероятно красиво, спокойно. Чуват се така само птичките. Да, понеже има много какво да се види във всяко едно градче, въпреки че вчера реално бяхме в Сопот и след това в Карлово, съм ги разделила на отделни епизоди, за да може да не става претрупвано и все пак всеки един град да си има заслуженото внимание. Така че, минавайки, сестра ми на отзад. Пак завиждате. Нищо те. Отивам да направя по едно кафе. И трябва да си вземем закуската също. Ма да, може едно кафенце да направиш. Отивам за закуската. Банца. Е, сега идвам, завършвам това видео. Добре. Идвам да ти помогна. Да, всеки град най-вероятно ще си има собствен епизод, или ако случайно в някоя градче сме били наистина много за кратко и не сме видели много неща, може да го съчетая с някое друго. Първи епизод е от Сопот и ви го пускам. Това видео го гледате още днес по
понеделник, това е 6 юли, така че най-вероятно още утре ще ви пусна от Сопот, защото след това имаме Карлово и така нататък. А ще ви водя с мен да гледате приключенията, невероятно красиво е в България, всички го знаем, има супер много неща, които да се посетят и да... Беше чудесно. Искам да направя няколко уточнения и дисклеймера за обиколката из България. Ще гледам да снимам максимално много неща, които мога, но все пак няма да ви заснемам, например, целият тур на къщи-музеи, които сме правили или така нататък. Защото според мен всеки един от вас, колкото и да е хубаво да ви го предам през онлайн пространството и да го видите, различно е когато е наживо и все пак искам да уважа труда и на хората, които поддържат тези места, на гидовете с които се срещаме и ни разказват историите, така че наистина ще ви виждате малки частички, понякога ще включвам voice-over с някакви интересни факти, които сме научили за мястото, за градчето, което посещаваме, или цитати на поети, писатели, които са родом от тези кръчета, неща, които мен са ме докоснали. Така че това ще е нещо между travel vlog и видео за съответния град, информационно, интересно, културно и всякакви такива неща. В много от местата, където ходим, има части, които е разрешено снимането и има експозиционни зали, където е забранено снимането. Например, в къща музея на Иван Вазов, в много от частта, нали, с къщата, която е там, можеш да снимаш, няма никакъв проблем. След това има експозиционна зала, където има много снимки, реликви, стари издания на книги и всякакви такива неща, където снимането беше забранено. Същото беше и в музея на Васил Левски в Карлово. Така че имайте го това в предвид, но все пак се надявам, че дори с малките частички, които сме хванали, ще ви предам част от емоцията, ще ви е готино да го гледате, да послушате някои от интересните факти и защо не да се запалите и вие да минете по тези места. Ако също не сте ме последвали в Instagram, може да го направите, защото не само сега за тази седмица, в която сме тръгнали на пътешествие, но и за напред ще ви питам, ще ви давам възможността ми насочвате за интересни места, за посещения в градовете, към които отиваме и селата, или дори вие самите да решите на къде да поема. Имам една идея, която е да ви дам възможност да гласувате в рамките на 24 часа. Ще ви дам няколко предложения за крайни точки, за пътуване с влак и вие ще решите на къде ще поема и ще отидем на еднодневно приключение с влак. Това ще се случи най-вероятно следващата или последващата седмица, в една от едните седмици, така че ако не сте ме последвали в Инстаграм и ако искате да сте част от това нещо, да вземате вие решения къде да ходим, какво да видим, добре дошли сте и нека да видим в края на тези 3 месеца колко места ще съм успяла да посетя, колко от тях ще съм успяла да ви ги предам, какво ще ви е харесало, когато гледате видеята, ако имате някакви насоки относно това какво ви се иска да видите снимано, разказано, пишете ми дали като коментари, дали в социалните мрежи, супер много ще се радвам, но като цяло се надявам да обходим максимално много места. Хубав ден и се виждаме в следващото видео.